Не купувай скъпи курсове, защото започвам безплатна поредица, в която ще те науча как да търгуваш от самата нула. От това какво е трейдинг, какво е кендъл, как да си изградим печеливша стратегията до психология на трейдинга. В това видео ще разгледаме 5 основни въпроса и ще си отговорим на тях. Какво всъщност е трейдинг, какво може да търгуваме, кой движи пазарите, видове търговия и за теб ли е това. Първият въпрос: какво всъщност е трейдинг? Ако трябва да обясним с две думи какво правим когато търгуваме, ние купуваме или продаваме, или така нареченото going long, купуване на ниска цена. За да го обясним по най-простия начин, съм приготвил този пример за вас. А именно, вие купувате домати за 10 лева на килограм, цената се покачва до 12 лева, вие продавате доматите и печелите 2 лева на килограм разлика. Когато продаваме, идеята е почти същата. Вие взимате назаем домати от приятел. Приятел ще бъде брокера, при който сме се регистрирали. Когато цената е 12 лева, веднага ги продавате на пазара, цената пада до 10 лева, вие купувате доматите обратно на по-ниска цена и ги връщате на приятеля си. Печелите 2 лева от разликата. Общо взето това е главната идея, да хващаме движение на пазара, от които да извличаме профити. Втори въпрос е какво може да търгуваме. Разбира се, няма да търгуваме домати, а първото нещо, с което ще се запознаем, са акциите. Това са части от собствеността на дадена компания, например Apple и Tesla. В трейдинга ние най-често търгуваме индекси, които са съвкупност от такива компании. Те ни позволяват да следим представянето на целия сектор на пазара, вместо на една единствена компания. Например, индекса NASDAQ 100. Запомнете го, защото NASDAQ ще го споменаваме често, а и предимно него търгуваме. NASDAQ 100 включва 100 най-големи финансови компании, листнати на борсата NASDAQ. Там влизат технологични гиганти като Microsoft, Apple, Amazon, Nvidia, Meta и други. Когато търгуваме този индекс, ние залагаме на движението на целия сектор, а не само на една компания. Втора точка: валути или Форекс. Това е търговия с валутни двойки, като например евро-долар. Всяка валутна двойка се състои от две части. Първата валута е Base, а втората се нарича Quote. Ако смятате, че еврото ще поскъпне спрямо долара, вие купувате евро USD. Ако смятате, че еврото ще поевтине спрямо долара, вие продавате евро-долар. Това е като да сравнявате стойността на две държави, една спрямо друга. Трета точка: суровини. И на първо място идва златото, кралят на суровините. Сигурно убежище, инвеститорите купуват злато, когато има страх на пазарите, войни, инфлация, икономически нестабилности. И на второ място е петрола или черното злато. То също е много важно за общата картинка на пазарите, защото енергиен двигател, разбира се, и цената му определя разходите за транспорт, производство в целия свят. Защо ги търгуваме? Защото суровините често правят големи движения за кратко време, а именно от тези движения един трейдер извлича печалбите си. На четвърта точка сме сложили криптото или дигиталното злато. Криптовалутите са изцяло дигитални активи, които не се контролират от централни банки. Те работят на база блокчейн технологии. Биткоин, първата и най-голяма криптовалута, тя често задава посоката на пазара, и Ethereum, втората по сила, известна със своите смарт договори и огромна екосистема. Аз лично не търгувам крипто, но познавам много хора, които го правят. А защо го правят? Ами именно защото има голяма волатилност на пазара и цената може да се промени с 5 до 10% за часове. За един трейдер това означава много възможности за печалба. Но разбира се и по-висок риск. Пазара никога не спи, търгува се 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата. Докато суровините или индексите почиват през уикенда. Те затварят в петък и отварят отново в понеделник. Сега е много важно да разберем кой движи пазарите. И тук е важно да се отбележи, че на пазара има огромни играчи и ние не сме едни от тях. Индивидуалните трейдери съставляваме едва под 5% от общия обем. Ние не движим цената, ние просто се опитваме да предвидим на къде ще избутат големите. И да не говорим, че още повече когато търгуваме проб компании, ние не търгуваме с истински пари, докато не ни преместят на жив акаунт. Но спокойно, за това ще говорим по-късно в поредицата. Да се съсредоточим върху това кой движи пазарите и сме на точка 1: централните банки. Federal Reserve, European Central Bank, Bank of England и така нататък. Какво правят те? Определят лихвите. Те определят лихвените проценти, контролират ликвидността, влияят върху инфлацията. Те не трейдват за печалба, те задават условията на играта. На второ място инвестиционни банки. Те са акулите. Търгуват с милиарди и осигуряват ликвидност.
Те буквално създават пазара. Техните поръчки са толкова големи, че когато купуват, цената няма друг избор, освен да се вдига. Те често ловят стоповете на малките трейдери, за да запълнят своите огромни поръчки. Но отново това е малко по-нишова тема, в която ще говорим по-напред във видеята и ще навлизаме по-дълбоко и по-дълбоко. Хедж фъндове и алгоритми. Какво правят те? Използват HFT, High Frequency Trading, компютърни алгоритми, които изпълняват хиляди сделки за милисекунди. Те създават волатилността и тези бързи движения, които виждаме през деня. Те търсят неефективност пазарите и експлоатират на момента. След като научихме какво всъщност е трейдинг, какво може да търгуваме, кой движи пазарите, е момент да видим какви видове търговия може да изпълняваме. Много е важно да отбележим, че стилът на търговия се определя основно от времето, през което държим една позиция отворена. Всеки стил изисква различно ниво на психология и време пред графиките. Затова една стратегия за един може да е добра, за друг да е лоша. И първа точка – скалпиране или скалпинг. Продължителност – секунди до няколко минути. Целта е хващане на много малки движения с голям обем. Психология изисква се високо напрежение и нужда от бързи реакции. На втора точка сме сложили дневен трейдинг, дей трейдинг, интрадей трейдинг, както искате го наречете. Това е нашият фокус в тази поредица. Продължителност минути до часове. Правило всички позиции да се затворят преди края на работния ден. Предимството е, че има липса от риск от движения през нощта. Когато сме отворили една бай позиция, няма тази вероятност през вечерта цената да скочи рязко надолу и да ни изкара от позиция. И на трето място swing trading, продължителност няколко дни до няколко седмици. Целта е улавяне на по-големи пазарни вълни. Психологията изисква търпение и по-малко време пред монитора през деня. Swing търговията е перфектна за хора с пълно работно време, за да прегледат графиките през уикенда, да наблежат зоните си и позициите си. Това ни води до пета точка, а именно за теб ли е това. И тук съм подготвил една статистика за вас, която някои ще се откажат, а за други ще бъде мотивация. Трейдингът е най-трудният начин да се направят лесни пари. Ако търсиш бързо забогатяване, статистиката е срещу теб. И ето е суровата статистика, правилото 90-90-90. 90% от начинаещите трейдери губят 90% от капитала си в рамките на първите 90 дни. Времето, което наистина отнема. Фаза Чирак, първите 6 до 12 месеца, учене на терминология, софтуери, тестове на демо, бактестване. Тук идеята е да не се правят пари, само се трупат знания. Фаза 2 – оцеляване. Тя е първата до края на втората година, преход към реалните пари. Целта е да не занулиш акаунта си, докато се учиш, а да контролираш емоциите. Изводът, че това е професия, която изисква време, колкото едно висше образование. И нека да погледнем защо повечето хора се провалят. Трите стълба на загубата. Липса на план, търгуване по усет или новини вместо по строго изградена стратегия. Овертрейдинг, това съм го виждал в повече от 90% от начинаещите. Прекалено много сделки. Зависимостта да си постоянно в играта, дори когато пазарът не дава ясни сигнали. Аз също съм бил там, няма какво да се лъжем. И на последно място психология, страха да не изпуснеш движението, FOMO, Fear of Missing Out. За желанието за отмъщение на пазара след загуба. Това са другите два психологични момента, а именно не съм в трейд, губа от това движение, че не съм вътре, или загубих предната сделка, сега ще влезна, сега ще спечеля и влизаш в един омагьосан кръг, където си загубваш акаунта. И големия въпрос, на който трябва да си отговориш, е готов ли си да прекараш следващите 2 години в учене и губене на малка сума пари, за да изградиш умение. Умение, което може да те храни цял живот. Ако отговорът е не, спри до тук. Ако е да, добре дошъл в поредицата. Днес разгледахме едни от най-основните въпроси в търговията и материята беше малко суха. Следващия път ще имаме малко повече chart time или време зад графики. Втория епизод може да очаквате да видите какво е TradingView, защо ни е нужен и как да го използваме. Ако има някакви въпроси или нещо не ви е станало ясно, пишете долу в коментарите, ако трябва ще направя второ видео по въпроса. Знам, че това първо видео ще е по-сухо, но трябва да минем през тази основна материя, без нея няма как. Нататъка обещавам, че видеята ще са по-интересни, по-активни и с повече графика. И отново, ако имате въпроси, долу в коментарите, ако ви е харесал лайк, subscribe и до следващия път.